Здравейте хора, вие сте Сади. Днес ще ви покажа как да се направите това желе. Да, виждате, то е много яко. Да. И да. Трябва да го държите на някакво място, където не трябва да има въздух, когато не го пипате. Някакво закрито място. И да. Нужните материали са 2 лъжички. Една по-скоро. Една лъжичка, нещо в което да бъркате. Пяна за бръснене жилет. Аз използвам лично, иначе няма никакъв... няма значение каква е. Течно, прозрачно лепило и разтворен боракс. Обещавам в другото видео с желе няма да има боракс. Наистина обещавам. И да, в мястото, където сте си избрали да направите желето, сложете течно лепило, колкото искате. Аз смятам да не правя супер много. Да, аз си избрах толкова да сложа. Не е много в сравнение с другото, което съм направила. Да, след това разбъркайте. О, извинете, забравих да кажа, че ще ви трябва сол. Много съжалявам, обърках се. Ето толкова сол ще ви трябва. И сипете я в лепилото. Да, наистина много съжалявам, че точно да кажа. И разбъркайте лепилото с солта. След като сте я разбъркали добре, сложете и пяната за бръснене. Ето толкова пяна аз ще си избера. И след това разбъркайте. Да. Аз трябва да сложа още малко лепило. Ще видим. И трябва да ви се получи нещо такова бяло като сняг. И вече леко ето така да става. Да, трябва още да сложа лепило. Извинете за звуците, които ще чувате. Просто телевизора ни работи. Да. Аз ще продължавам да разбърквам и вече трябва да ви се получава нещо такова. Пяната трябва малко ето така да идва. Нещо подобно просто трябва да ви се получи. След това сложете боракса. Аз просто си го държа тук. И разбъркате, продължете и вижте вече какво става. Разбъркайте. Сложете отново сол. И да, да, и пак разбъркайте. След това сложете още боракс. И вижте какво се получава. Желе, което трябва да бъркате. Моето още цапа. Това означава, че трябва още да го бъркам.
Да. Слагам още боракс. Аз лично. На вас, ако ви е станало, браво! И да, хора, вече не трябва да ви цапа. Да. Моето още малко цапа, но няма нищо. И да, хора, така слагате боракс, докато не ви стане желето. Хора, след като желето вече ви е готово, го извадете и си поиграйте малко с него. Размачкайте го. Да. Ето, моето вече си обира нацапаните места. И да, по този начин трябва да ви се получи. Моето бяло. Вие, ако искате, си сложете цвят. Аз този път ще сложа нещо друго. И да, хора, това беше от мен. Дано клипа ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и да дадете лайк. Коментирайте, ако искате. И да, хора, това беше от мен. Довиждане.